Трябва да преместим оранжевата точка до числото, което е равно на 5 по 1 трета. Един начин да помислим за това е, че трябва 5 пъти да преместим 1 трета. Да го направим веднъж. Това ще е 1 трета. Правим го втори път, получаваме 2 трети. Трети път, и получаваме 3 трети. Четвърти път, и получаваме 4 трети. Пети път, и получаваме 5 трети. 5 по 1 трета ще е равно на 5 трети. Или можеш да кажеш 5 по 1 трета, което е равно на 5 трети. Надявам се, че това има смисъл. Да направим още няколко примера. Да кажем, че трябва да намерим, да видим, трябва да преместим оранжевата точка на числото, което е равно на 2 по 4 трети. Добре, веднъж 4 трети ще ни отведе до 4 трети, още веднъж 4 трети ще добавим 4 трети към това, ще преместим с още 4 трети надясно. 4 трети плюс 4 трети ще ни даде 8 трети. 8 трети. Трудно ми е да го премести. 8 трети. 1 по 4 трети е 4 трети. 2 по 4 трети е 8 трети. Обърни внимание, че това е същото като 2 по 4, което е 8. Върху 3. 8 трети. Да направим още един пример. Трябва да преместим оранжевата точка до числото, което е равно на 3 по 3 втори. Това ще е 0 върху 2, това е просто 0, може да направите това 0 по 3 втори, 1 по 3 втори, това ще ни отведе до 3 втори, 2 по 3 втори, добавяме още 3 втори и получаваме 6 втори. След това 3 по 3 втори, добавяме още 3 втори и получаваме 9 втори. И сме готови.